Идва ли краят на лесните пари от имоти? В продължение на години недвижимите имоти бяха смятани за най-сигурната инвестиция. Купуваш, чакаш и цената расте. Тази логика започва да се пропуква. Голямата заблуда. Много инвеститори забравят нещо. Имотът сам по себе си не носи доход. Той зависи изцяло от наемателя. Ако нямаш стабилен наемател, нямаш доход. Какво се променя в момента? Доходността от наеми остава ниска спрямо цените. Лихвите и разходите изяждат печалбата. Пазарът се насити в определени сегменти. Конкуренцията между наемодателите расте. Новата реалност. Пазарът не е умрял, но се променя. Вече не е лесно да купиш и веднага да отдадеш. Вече не е гарантиран месечен доход и вече не всеки имот се самофинансира. Недвижимия имот все още е актив, но не е безрисков, не е пасивен доход и изисква реално управление, а не просто покупка. Въпросът вече не е да купя ли имот, а ще работи ли имота при новите пазарни условия. Това е от мен. Чао!